Оля Александрова и съм майка на Тео Александров. За коя година сте на лагера? За втора година, миналата година му беше за първи път и още тогава каза, със сигурност съм тук и другото лято. Да разбираме, че кампа е само с позитивни емоции. Тео е зареден. Как намирате неговата промяна и израстване в тази вече втора година поредно, в която е на кампа? От неговите впечатления, след лагера той се чувства много напреднал във всяко едно отношение. Ние също го забелязваме, така че препоръчвам на всеки, който по някаква причина се е колебал. Това е точното място, ако искате детето ви да върви напред. Вашите лични впечатления, макар и с малко прекарано време, какви са? Харесваме как Тео напредва, има промяна. Това е защото той излиза от обичайния си график и се среща с други момчета и със сигурност и това, че с други треньори повлиява на развитието му. Планирате ли до година, разбира се, при възможност отново да бъдете на лагера? Разбира се. Благодарим много на госпожа Александрова.